Здрасти, брат! Днес ще си говорим за френдзоната. Как да влизаме и как да излизаме от нея свободно, когато поискаме. Въобще френдзоната, ако може, да ни е абонат. Преди обаче да ударим едно рамо на всички мъжаги, които гледат това със свити сърца и сини топки, вижте най-добрите моменти от последния епизод на новото онлайн предаване на Лей Акъл, когато гост беше Мъци. Имахме с него точно 1900 постоянни зрители, което е точно двойно на резултатът от миналата седмица, за което искрено ви благодаря. То за това на английски дори няма дума за локва. Има. Каква е? Не беше педал. Не. А? Педал. Не, педал. Няма такова нещо. Това е педал. Педал. Няма такова... Добре. И трудно някой може да стигне до мене, просто защото не... Защото си hard to get, бе, човек. Не мога, човек. Имам много работа, не мога да се занимавам. Здравейте. А, здрасти, приятели. Какво става? Чуваш ли, Мъци? Чувам. А, така. Чувам. Как си? Какво става? Нищо. Аз само такива зрители си пожелавам като теб да ми звъннат, да ми кажат, че нищо не става и да мълчат. Ами добре, съм от червена вода съм. От червена вода? Вода. Казва от червена вода. Къде е това червена вода? Еми сигурно до червен бряг. Ти си от северозапада, нали? Да. Ето. Нали виждаш? Това не е червена вода, това е червена вода. Да, еми човека така каза. Добре, преди той да кажа много важно нещо. Аз не харесвам жълтия сняг. Не го ядеш. Добър вечер първо. Добре. Аз се обаждам да посъветвам Мъци. Ага. Еми, единството, което го посъветвам е просто да напусне студиото и да си взема хонорар. Хонорар? Чакай малко, бе, къв хонорар? Приятели, това е един огромен оптимизъм, който така цари в теб. Очевидно ти допускаш аз да имам възможност да давам и хонорари, така ли? А просто да ти кажа, че наистина хора като нас трябва да надмогнат това чувство и да го преборят и да покажат на останалите, които пък въобще не вярват, че смисъл има. Добре, Чоко. Абе, я го духай. Нали нямаш такива неща? Няма ли да кажеш нещо за моята коса, за на Чефо? Ма той на Чефо косата вече не е каквато беше. Какъв тип? За твоята коса или за липсата на твоята коса? За моята коса. Ами, много е хубаво, да. Твоята прическа е най-красивата, разбира се. Просто не съм виждал такова нещо в българския ефир. А в чуждестранния има ли? Аз между другото косата ми в САЩ, прическата ми си има някакво име, мисля, че Devil's Triangle ли се казваше? Devil's Line? Той в България си има име, името е дебил. Ти взема поредица. Ами, по принцип нямам нищо против, дали с теб, дали с Мъци, ама че съм се обижда, аз повече харесвам Мъци. Ако се предложим и двамата... По възрастните хора в България все още се отнасят малко по-консервативно и не приемат някой човек, който явно е гей, явно прилича и явно се държи като гей, за разлика от нас по-младите. Но Чефо е по-запознат с тая тема. Той може да каже, той участва в едно предаване, където ролята му си абсолютен гей. И как му фитва? Аз мисля, че той е роден за хомосексуалист. Иначе моето... Аз да кажа моето мнение... Ай, мълкни малко, е тук, гледам 2 минути, тук разговор, аз не мога нищо да кажа в собственото си предаване. Ай, сектирам тук. Само 10 секунди, моето тема за... Всичката ми пътнисти! Всичката пътнисти! Право, откачи! Както БДЖ казва, нашите клиенти са пътнисти. Ето, ви трябваше да разкажа в паузата преди малко. Знаеш ли какво реших, че ще направя? Ще започна да произвеждам прабългарски салами и знаеш как ще го кръстя? Как? Хамкрум. Понеделник, 18 януари, 20 часа да се готвят нашите любими Павел Колев и Цака. Налей акъл, брат ми! Особено важно е да цъкнете един сабскрайб и една камбанка, за да може да ви извести, когато стане понеделник 20 часа, за да не изпуснете гостуването на едни от най-големите български влогъри ever. Все пак сме наживо, знаете. Хайде сега обратно. Сещате ли се за репликата? Ама аз не искам да разваля това, което имаме. Или, боже, толкова си добър.
Как не мога да намеря мъж като теб? А я си такой, таковата! Аз съм бил френдзоунван, ти си бил френдзоунван и ти гарантирам, че най-големите алфи в историята на Земята също са били френдзовани. Какво значи френдзоната, обяснявам на хората, които очевидно не са от този век. Това е термин, отбелязващ отношенията между двама души, когато единият душ много иска да дълбае, другият не чак толкова. И няма какво да се лъжим, първият винаги е мъж и вторият винаги е жена. И не бъркайте двете неща, френдзоната не е приятелство, френдзоната е да си п***дам. Ако мъж е в тази неприятна зона, не значи непременно, че той е грозен, че е неспособен или че не става нищо от него. За съжаление пък някои мъже много трудно преживяват една такава информация, така трудно я преглъщат. Как не може да поиска поне едно парченце от това тук, от това, ай си. Моя личен съвет, ако сте в френдзоната е... Не опитвайте да излизате. Просто продължете напред и се старайте следващия път да не предлагате отношение, което се асоциира с това на приятелче. Последвайте ме в Инстаграм, за да може да следите в реално време истинското изпростяване с класа и, разбира се, аз, ако може, евентуално да продължа да се издържам с видеосъдържание, което пък да достига безплатно до вас. И ако не искате да стана бачкатор в завод, също цъкнете един фолоу. Мерси. Имате ужасното неблагоразумие да се нарамите с тази задача, да избягате, да излезете от френдзоната. Защо ви е това? Първо да почвам там. Защо ви? Това е почти кауза пердута, ама не е толкова кауза пердута. 10 съвета как да преборите френдзоната, как да обърнете играта в своя полза. На първо място, здрави нерви. Значи трябва да се заредиш с кураж, общо взето ти се захваща с най-трудното нещо в живота на всеки мъж. Хич не знам защо ти, ама ти си знаеш. 2. Трябва да си представиш най-кофти развоя на ситуацията, съответно когато изходът не е толкова положителен, ти да си... голям прас. Представи си, че ти супер човешки отиваш и казваш, че имаш чувства към нея и тя реагира така. Егати тапака, майко, чули го някой това? Не, ни моя, брат. Маля, ако знаеш колко е отрепан тоя. Давай, миличка, ти смятай колко трябва да си прост. Ма да си прост, бе, да си прост. Гледай го, моля се, сега почва ми реве в краката. Чакай, миличка, чакай само да го кача на стори. Ей, сега и ще звънна, да. Ами защо реве, миличко, тоя? Тук, гледай, тук, е така. Не преувеличавам и малко, някъде, някога тази ситуация на планетата Земя се е случвала, гарантирам ти. Когато визуализираш нещо крайно като това и ти все пак изпиташ чувството, че ти, але все пак ще оцелееш, нали, няма да е свършено с теб, това ще ти даде супер голям кураж да действаш. 3. Дай си сметка какво ти коства това, че не си го направил досега. Маняк, ти представяш ли си години наред да стоиш да гледаш една и само да си събираш лигите от Земята? А кажи ми, след такава ситуация, какво точно можеш да изгубиш? Какво точно можеш да изгубиш? Нищо не можеш да изгубиш, нищо. Само можеш да спечелиш. А щом ти я гледаш по друг начин, приятелю, приятелство просто не е имало. Приятелите не мачкат чершафите. Приятели, бързо напомняне, че ако искате да рекламирате свой продукт или услуга при мен и при моите платформи, пишете на chefforuma@gmail.com. Много ще се радвам хората, които ще ми пишат, да са широко скроени и да се идентифицират по един или друг начин с мен и моя така светоглед. Аз обещавам, че ще създадем заедно ненатрапчива, приятна и полезна и за трите страни реклама. Ще останеш доволен, бате. Благодаря отново на хората, които вече ми гласуваха доверие, а за останалите пишете на chefforuma@gmail.com. Ай, чао! 4. Много често мъжете се оправдават. Тя ме френдзона. И после пак ме френдзона. Втори път подред. Не, пич! Ти си се френдзонал абсолютно сам. Поеми отговорност. Знам, че е гадно да се поеме отговорност, но това е истината. Ти си се сложил сам там, защото просто не си бил ясен в намеренията си. Той да си ясен, пак могат да те прецакат и да го извъртят така, че на тях да им е угодно, ама кара. Набий си филма, че ти си виновен, защото така няма да се почувстваш жертва. Хубавото тук е, че избягването от френдзоната не е нещо, което тя ще ти позволи. Ти ще си го вземеш сам, защото можеш да си го позволиш. Така че поеми отговорност за това, че не си давал сигналите, които искаш. 5. Колкото повече отлагаш, толкова по-здухан ще ставаш. Ще подкопаеш собственото си себеуважение така.
Дай му ги, не ги мъчи, бе, давай! Животът е прекалено кратък, за да търпиш и един ден френдзонване повече. 6. Разкрий нуждите си не като загубеняк, не по ни един начин. Виж сега, така и така, аз чувствам нещата по еди как си. Въобще също и не показвай страдание, защото в момента, в който покажеш страдание, губиш. Страданието е възможно най-несекси нещото на земята, бе, човек, честно. Това е толкова отблъскващо и всъщност ако успееш така, то ще е защото тя ще те е съжалила. Честито мой, избяга периода на френдзоната, време е за периода на Чехова. Така че не тръгвай с тази тактика. Просто бъди пич, ако ли не, не. Айде нататък. 7. Обърни центъра на тежеста да тежи към теб. Ти да си важния. Ти да се развиваш. Толкова много време губиш само за да си представяш какво би станало, ако тя се навие и ако тя се съгласи. В момента имаш тотално тунелно виждане и губиш супер яки златни възможности. На тази подточка аз загубих година и половина от живота си, което беше най-тежкият ми период някога. Толкова се префиксираш в развоя на събитията, че ти дори спираш да излизаш с други жени. И да ти кажа ли нещо, маняк? Има варианти, в които ти ставаш толкова як, че ти абсолютно несъзнателно излизаш от френдзона. Но затова трябва бачка неприятелю, а не да ти капе лигата в захлас по някоя, на която само носиш чантичката изотзадзе. Ха! Гей! 8. Внимавай с общите ви приятели. Приятеле, предателе, е казал народът. Ако твърдо си решил да избягаш френдзоната, огледай се много внимателно за трети колела, които са завистливи и много биха искали да прецакат нещо в системата. Неминуемо общите ви приятели ще вземат страна, това е ясно. Затова ти първо така поопипай почвата, провери един-двама и ако видиш, че някой със сигурност е на твоя страна, да започне адската манипулация, брат. Марионетките да танцуват, да може той или тя някой път просто така много небрежно да вметне. Има, знаеш ли колко си приличате, а? Ей, ама вие сте, иди за друг направо, ей! Ей, смятай обаче секса с приятел, колко ще е странен обаче, а? Подбери все пак човека добре. Участието на дебили ще утежни ситуацията. 9. Таймингът е всичко. Просто не можеш да си позволиш да си неуместен. Не може в някакъв неточен момент да скача с оферти. Например, след някоя кончина. На баба и падна до грама отгоре. Всички сме в тотален траур. Това е ужасно. Искам деца от теб. Не е добре и да сваляш картите на оживени места. Никой не може да е искрен на оживени места. Един мой приятел така опитва да вземе телефоните на всички жени, колежки, пред абсолютно всички останали. Как да стане това, кажи? И на 10-то място, правилото, което може би трябваше да е първо, но и на 10-то място тежи толкова, почни отдалеч. Избягвай целувки и интимности, не име времето сега, не е момента и да пипаш задните й части, без да си я питал. Не! И не питай! Та така, братя и сестри, независимо, че този клип беше ориентиран по-скоро към братята, със сигурност този 1% френдзонати сестри също могат да се получат. Ако е писано, ще стане. Ако не е писано, ще го напишете вие. Само претеглете добре на кантара на чувствата и емоциите, струва ли си бъхтенето. Напомням, че ако някой симпатизира на труда ми, но не знае как може да ме подкрепи, може да го направи в сайта Patreon с сума близка до неговото сърце, така да стане мой патрон. Така също ще подкрепите свободното влогърско слово на България. Вау! Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф и си сложете обязателно една камбанка за новия брой на Налей Акъл, понеделник, 20 часа. Ай, чао! Защо така? Не съм раси! Защо така? Ой, не! Аз съм артист!